Здравейте, следва спорт по BTV. Аз съм Петър Бакърджиев. Ново пълнение в Левски 24 часа преди първия сблъсък с Брага в Лига Европа. Сините представиха полузащитника Мазир Суа, който е юноша на френския Ле Havre и бивши играч на Черно море Варна. Треньорът Хулио Веласкес подчерта, че историята на Левски може да бъде вдъхновение за успех срещу португалския съперник, още от Валери Генов. Без страх срещу Спортинг Брага, това е мотото на Хулио Веласкес на вечерието на двубой от Лига Европа. Разбира се, че Спортинг Брага е име, което може да породи сериозен респект. Само в последните 5 години португалският тим е изиграл 54 мача в Европа, 52 в ранглистата на УЕФА и с коефициент 46, докато Левски е 619 в ранглистата на УЕФА с едва коефициент 4,5. Брага израсна страшно много в последно време. Клубът опитва да се доближи до Бенфика, Спортинг и Порто. Има широк състав и качествени играчи. Не трябва обаче да бъдем с негативно мислене. Напротив, трябва да имаме менталитет на победители. Левски има страхотна история и това е една от причините да се съглася да дойда тук. Сблъсъкът с Спортинг Брага ще бъде утре в 20 часа и 30 минути на стадион Георги Аспарухов. Припомням, че Левски има една знаменита победа срещу Спортинг Лисабон преди години, когато Гара Дембеле и компания бяха все още част от Левски. Ще видим дали сините ще успеят да направят нещо подобно.